Току-що с съпругата ми упражнихме правото си на глас. Днес гласуваха за това да продължим започнатото. И отивайки до урната, отидох с ясното съзнание, че един кмет трябва да носи цялата отговорност, която има. И разбира се, с ясни спомени за всички срещи, които проведах в рамките на предизборната си кампания, за препоръките и за съветите и за предложенията, които ми даваха съгражданите от град Сопот и от село Анево. И също така за надеждата повече хора да изразят и да упражнят правото си на глас в днешния ден, защото само това е начинът да участват пряко в управлението на общината ни. Ще ни кажете ли, вие винаги ли гласувате до сега с вашия съпруг? С моя съпруг за първи път гласуваме заедно, защото по принцип съм с постоянен адрес друг населено място. Но тази година гласувах с него. Вие за какво гласувате? За по-добро, щастливо детство на нашите деца, за по-достоен живот на нашите баби, на нашите родители и за по-хубава община.